Както знаете, котките се привличат от определени билки и на тази снимка е показана билката котешка мента, която има най-силен ефект в това отношение. В настоящата презентация ще разгледаме какво можем да научим за котешката мента в лабораторията. В България котешката мента се среща по цялата територия на страната и от ниска до висока надморска височина. С аромата си тя привлича котки, кози и мечки. Котешката мента, чието латинско наименование е Непета нуда, е медицинско растение, което е обект на множество изследвания, свързани с полезните му свойства, които са защита от бактерии, паразити и вируси, защита от свободни радикали, предизвикващи клетъчни увреждания. Едни от основните съединения, които са отговорни за тези полезни свойства на билката, са фенолните антиоксиданти. Наричат се фенолни заради фенолно ядро в химичната си структура, а страничните им хидроксилни групи обезвреждат свободните радикали. В резултат се намалява оксидативния стрес, предотвратяват се клетъчни увреждания и се забавя клетъчното старение. За да изследваме полезните свойства на котешката трева в лабораторията, прилагаме метода на инвитро култивиране. Какъв е този метод и какви са неговите предимства? Култивирането се извършва при строго определени и контролирани условия, което има предимството да елиминира климатични и други изменения. Работи се стерилно и върху хранителна среда, което води до получаване на свободни от болести растения. Могат да се приложат растежни регулатори като растителни хормони с цел насочен растеж и повишена продуктивност, като се цели ускорено развитие на растението и спестяване на разходи. Растителните хормони са химични съединения, които предават сигнали, получени по време на развитието от околната среда и водят до адаптиране на растежа и развитието и отговор на стресови фактори. Растителните хормони са различни класове, като ние ще ви запознаем с два от тях – цитокинини и гиберелини. Цитокинините са известни с това, че стимулират клетъчното делене. На снимката е показано в природата образование, дължащо се на повишено клетъчно делене. Освен това, цитокинините се използват и за култивиране на растения. Това става като се използват части от растението, като цитокинините предизвикват образуването на калус. Това е маса от делящи се клетки, от които могат да се образуват нови растения. Съдържат се в кокосовото мляко и имат подмладяващ ефект. Хормоните гиберелини увеличават дължината на стъблото, също стимулират цъфтежа и големината на някои плодове и покълването на семена и получаването на захари, което е важно за бирната индустрия. Целта и задачите на нашето изследване са да изследваме влиянието на хормоните цитокинини и гиберелини върху котешката мента в инвитро условия и да отговорим на въпросите: как се променя растежът и как се променя съдържанието на фенолни антиоксиданти. На тези снимки е показан ефектът от прилагането на нарастващи концентрации на цитокинини, като се вижда, че последните две най-високи концентрации се образува калус, т.е. маса от делящи се клетки. Също така проследихме ефектът от прилагане на хормоните цитокинини и гиберелини, както по-отделно, така и в комбинация. Използвали сме висока концентрация на цитокинини и гиберелини, като отново наблюдаваме образуване на калус при високата концентрация на цитокинин и в комбинация с гиберелин, докато само гиберелините не водят до такъв ефект. Резултатите ни показаха, че цитокинините стимулират растежа на котешката мента, като изследвахме два показателя. Първият е растителна биомаса и установихме, че с увеличение на концентрацията на цитокинини тя се увеличава. Другият показател, който проследихме, беше брой растения. Наблюдавахме, че при най-високата концентрация на цитокинини се наблюдава образуване на допълнителни издънки. По отношение на същите показатели, когато прилагаме и гиберелини, виждаме, че растителната биомаса и броят растения са с най-високи стойности във вариантите с цитокинини
и във вариантите с комбинация от високи концентрации на двата хормона. Също забелязваме, че гиберелините сами по себе си не водят до същия ефект. Цитокинините стимулират антиоксидантната активност в котешката мента. Установихме, че при най-високите концентрации на цитокинини и по-специално в калус има най-голямо съдържание на фенолни антиоксиданти. Същото се отнася и за антиоксидантната активност. В комбинация на цитокинини и гиберелини най-високо съдържание на антиоксиданти и съответно антиоксидантна активност отново се наблюдава в калус. Заключенията и приноса от експеримента са, че най-добри резултати по отношение на растежа и съдържанието на антиоксиданти в котешката мента се получават при високите концентрации на цитокинини, както и в комбинация с гиберелини. Тези резултати биха намерили приложение в насочената биосинтеза на ценни съединения в контролирани условия и в приложение в медицината, хранителната индустрия и козметиката. Благодарим ви за вниманието.